Момчета, извинявам се. Мога ли да ви направя една обща снимка или не е позволено, докато сте на работа? Трябва да ги изпратиш? Еми, дайте нещо, не? Или в Инстаграм ме последвайте, само ми пуснете там имейл. Пиши в Инстаграма, да, фото.паметник. Един път поне ще ли снимат нормално? Добре. Всички да къде ни? Предполагам, да. На сватба снимаш? Не ме влече нещо. А вие сте към някой районно ли? Как работите? Вие сте някакви специални части? Колко ще някоя какичка? Веднага се събрахме.